Зорница Априлова Георгиева. Често ли идваш пеша до училище? Първо бяхме с бус, после мама разбра, че много закъснява. Той и без това закъсняваше и вече идваме пеша. По-забавно ли е да се ходи пеша? Да, Защо? защото научаваме много повече неща и е много по-екологично. Плюс това развиваме мускули. Това е един начин да сплотим нашето общество, да накараме родителите да си помагат, да си водят децата взаимно на училище. Уморява ли те пътя пеша до училище? Не, Колко време ти отнема? около 5 минути. А ако може един родител да ви събира 4-5 деца и да ви води до училище, ще го слушате ли? Може би да, стига да не е подбрал най-непослушните. Подкрепяйки тази инициатива, разбрах, че в един район има много деца, които живеят в един блок, в съседни блокове и родителите не са знаели да направят така, че да си спестят време, енергия, сили, да не се возят децата с кола всяка сутрин на училище. Така, когато са заедно, се смеят и им е много добре, прекарват си много добре, така че мисля, че на отиване и на връщане тази възможност е просто прекрасна. Дълго ли беше ходенето пеша? Не, защото и двамата живеем близо. А забавно ли е да се ходи пеша? Да, много. Какви са мерките, които Столична община и Център за градска мобилност предприемат, за да стимулират софиянци да използват алтернативни на автомобила методи за придвижване? Тази година първият метродиаметър стигна вече до Цариградско шосе. Предстои пускането в експлоатация и на втората метролиния. Освен това предстои доставка на нови 50 нископодови тролейбуса, модернизация на една трамвайна линия по булевард България, изграждане на съвсем нова трамвайна линия. Също така автоматизирана система за таксуване на пътниците предстои да бъде пусната в експлоатация напълно. Столична община предприема и тарифни промени, целящи популяризирането на градския транспорт. При закупуване на карта за цяла градска мрежа на родител с ученик, ученика получава 50% намаление на цената.